Вие разработвате все нови и нови уреди. Ще разкажете ли малко повече за тях, освен много Ренбаки разработвате и Чучо Стена, малко повече да разкажете за тях. Откъде ви всички тези идеи, откъде изникват във вашето? Защото това е наистина доста експерименти, за такова нещата са наистина уникални. Идеята е това, че аз работех дълго години като треньор в Съединените щати и работех специално с високоразрядни спортисти. Тези уреди съм ги разработил с цел да ги внедрява в моята методика, моята работа, да си направя, да постигна по-добър ефект на тренираност с моите спортисти и отделно като гледна точка на тренерската ми работа, да си улесня тренерската работа. Защото, както видяхте, тук бяхме двама структура, аз и Ник, работехме с около 40 човека и много добре. На всеки беше обърнато внимание, индивидуално. Да, и всеки участваше, имаше уред в ръцете си и в една тренировка с толкова много хора имаше и дисциплина, имаше внимание и въобще се получи една много ефективна работа. И много пот. Да. И съм убеден, че резултати, които тези участници търсиха от този семена, ще ги получат. Трябва малко време да отнеме. Отделно продължението на тази образователна система, аз в момента работя много близко с Ник Станчев, който е тук в България. С Ник направи първото видео, още в ранните години, когато беше в хайскула. Той беше в американска гимназия в Айдахо, завърши една година в средното образование. Да? В Съединените щати, много говори английски, въобще много интересен. И шампион, и въобще абсолютно съм се доверил той да представя Сукес в България. Вие сте доказали спортисти, които показвате този уред, заставате с името си, просто сте дълго време сте експериментирали много добре. Това е уред, който е популярен в цял свят. И просто шампиони го дават, за да станете шампиони.